Реализирането на проекта «Безопасен труд» ще даде възможност да се намалят предпоставките за трудови злополуки, каза ръководителят на проекта Веселин Марински. Реализирането на проекта ще даде възможност да се повиши най-вече безопасността на труда в предприятието, да се намалят рисковете от трудови злополуки, инциденти и повишаване най-вече на аварийната готовност на рудник Чала за действие в аварийни ситуации. Благодарение на финансовата подкрепа по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», 5-членната спасителна група в рудник Чала ще бъде оборудвана с 2 кислородни апарата. За минно-спасителната група ще бъдат закупени 2 кислородни апарата, които са необходими на членовете на тая група да влизат в вероятна обгазена среда. В рудника има такива рискове, може да възникне пожар, може да стане някакво срутване, където да се намали достъпа на кислород и посредством тези апарати, тъй като те са автономни, изолиращи, самия спасител с този апарат влиза в тази обгазена среда, за да може да бъде той защитен и да може да окаже помощ на съответни пострадали работници. Ще бъдат закупени и 180 лични самоспасителя, които се използват при възникване на аварийна ситуация и дават възможност на миньорите да се предпазят при изтичане на отровен газ, както и при инциденти, свързани с срутвания и възникване на пожари в рудника. Освен кислородните апарати и личните самоспасители, рудник Чала вече ще разполага и с газов анализатор, който ще реагира при поява на опасни минни газове. Една от целите на проекта е да се оптимизира организацията на дейността в предприятието, което ще стане след обстоен анализ на състоянието и проектиране на организацията на труда. Проектът стартира на 1 октомври 2013 година, т.е. продължителност 12 месеца. Финансира се по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» на стойност 162 158 лева и 75 стотинки по схема за безвъзмездна помощ «Безопасен труд», като безвъзмездната помощ е в рамките на 80% от общата стойност и се поема от Агенцията по заетостта.